Здравейте, господин Деспов. Вие сте кмет на град Черноморец. Искаме да ви зададем няколко въпроси във връзка с медицината във вашия град. При вас има един хоспис, Миладиновски. Какво знаете за него? Това, което предполагам всички знаят, че има хоспис, който работи, който осъществява грижи за хора в тежки нужди, но знам, че напоследък има някакви проблеми. Държавата е решила, че нещо не е както трябва. Аз не мога да коментирам обаче сегашната ситуация в хосписа. И втория ми въпрос във връзка с това е, разбираме, че има проект да става медицински център заедно с хоспис. А с това запознат сте? Да, запознат съм с проекта, който е съвместно с община Сливен, и като всички други инвестиции ние приветстваме инвестицията в медицински център и естествено това ще бъде в плюс за гражданите на Черноморец, ако тук бъде изграден един модерен медицински център с и един наистина модерен хоспис, в който могат да бъдат полагани грижи за възрастни хора. Да, и това ще осигури работни места, предполагам, че ви като кмет. Да, не само работните места, но наличието на медицински център с добри специалисти и добра апаратура би била, как да кажа, плюс за всяко едно населено място. Благодаря ви много и мога да ви пожелаем само успех в летния сезон. Нещо във връзка с летния сезон, ако кажете две-три думи, ще бъде добре. Благодаря. Летният сезон е в разгара си. Надявам се на един добър сезон, без проблеми. И наистина хората в Черноморец да бъдат доволни, както и гостите, разбира се, на града. Благодаря много.